Социалните мрежи са пълни с такива снимки и истории, които могат да се разпространят мигновенно. Те могат да всеят объркване и страх или да затвърдят нечии крайни позиции. Много от тях идват от тук, от Санкт-Петербург, от така наречената Internet Research Agency или ИРА, известна и като фабриката за тролове. Тя принадлежи на шефа на групата Вагнер, Евгений Пригожин. Ето тук той би трябвало да е на фронта в Украйна, където частната му армия обстрелва украински позиции. ИРА е само една от агенциите, които си сътрудничат с руските тайни служби ФСБ. Но и патриотично настроени доброволци създават подобни съдържания, а после троловете и ботовете разпространяват новините в социалните медии. Целите на посланията са различни. They want to influence their own population to increase support of. Те искат, например, да повлияят на собственото си население, за да повишат подкрепата за така наречената специална военна операция. Искат да накарат хората да се запишат в армията и естествено се опитват да повлияят и на хората в западните страни. Фалшивите новини изглеждат, например, така. Украинският президент Володимир Зеленски подарява части от Украйна на Полша в замяна на танкове. Това е напълно безпочвено, но спекулира с старите страхове за ново разделение на Украйна. Или тази новина, определена за руската публика. САЩ предвиждали да изстрелят изненадващо 5000 ракети Томахок срещу Русия. Източник бил уж Ню Йорк Таймс, но на сайта на американското издание няма подобна информация. Или пък твърдението, че президентът Зеленски бил натрупал огромно състояние в съответствие с клишето за корумпираните украински политици. Така в крайно десните и в крайно левите среди в САЩ и в Европа се подхранва наративът, че предоставянето на средства на Украйна е прахосничество, от което местното ръководство само се обогатява. Защо тези послания са толкова ефективни? Ако трябва да избера една дума, то тя би била изпипване. Дезинформацията използва известно количество реални факти и или ги преобръща, или добавя нещо, или ги фалшифицира до някъде. На пръв поглед всичко изглежда истинско. Това привлича. Ако има много гласове в социалните медии и коментари, това може да бъде много ефективно, просто защото всичко изглежда истинско. This could be highly effective because it just seems real. Изглежда истинско и много хора го възприемат така. Никой не би могъл да установи колко души са променили мнението си в резултат на дезинформацията, но е ясно, че за Русия това има голяма стойност.